Добро утро! Добро утро! А, ето това е друго. Много ви благодаря, че ме поздравихте и вие мен. Бебето ви поздравява, между другото, току-що ме изрита. Очевидно много му харесва целият амбианс. Ще повторим. А днеска темата е много интересна. Broken. Като гледах резултатите от Брексита и си мисля как пък точно са ни оцелили англичаните да го направят това нещо точно в нашия ден за Broken. За Венецуела новините и те така не са от най-приятните. И с Йоана си говорихме сутринта, имаме чувството, че целият свят ще се брейкне, за да почнем от начало. Което всъщност е good news, като се замислиш, защото ще почнем да строим нещо много по-готино от това, което имаме до сега. Creative Morning са тези от вас, които идват за първи път. Едно събитие, което се организира сутрин, веднъж в месеца, на тема, по която говорят над 140 града в света. Започнали сме в Нью-Йорк преди 7-8 години и се надяваме да продължим още толкова, независимо кое колко е broken, бих казала аз, защото много ни е приятно сутрин да си говорим с всички вас на различните теми, които измисляме. Исках само също да кажа много важно за SiteGround, нашия спонсор и спомоществовател, както е хубавата българска дума, защото всъщност без тях Creative Mornings в България нямаше да съществува, нямаше да можем да ви почерпим с вкусни закуски в случая на Bluebird или с кафенце или с каквото и да било друго, така че много благодарим. Искам само да кажа нещо интересно за тях, защото са една от малкото компании, които хем знаят как добре да се забавляват, хем знаят как да работят. Организират си сега двудневен тимбилдинг в Родопите, както правят обикновено роженските, как се казвате, събори. Да, ще очаквам с нетърпение да им видя снимките, но едновременно с това са една от трите компании в света, които са спечелили награда от World Press и са Preferred Partner и единствената европейска такава компания. И сме много щастливи, че ни помагат и че са в България и че работят толкова добре и са признати. Така че благодарим ви. Имат страхотни ветрила за тези жеги. Можете да отидете да си вземете и си търсят хора, които да работят с тях в техния маркетингов отдел. Така че който има желание да намери нещо ново за себе си, да отиде някъде, където хората се забавляват и работят, да отиде да си поговори с SiteGround. Ами, това е по... Да, за юли месец и за август месец ми подсказва Лора, че трябва да ви кажа. Юли месец ще има Creative Mornings, ще бъде на 22 юли. Очаквайте какво ще ви съобщиме по Фейсбук за хората, с които ще си говорим. Темата също е много готина, обаче нямам право да ви я разкрия, съжалявам. След няколко дни ще я разберете. А август месец Creative Morning ще почива. Надяваме се и вие да си починете. И да се видиме септември, росни пресни отново. И така, това е така от мен на няколко думички. И сега искам звездата на сутринта, както се казва, да представя Емо, който е учител, просветител, както аз го нарекох преди малко и той каза, е чак пък толкова. Ама всъщност да, учителите са просветители и от тях зависят много неща за начина, по който растат нашите деца и колко broken ще сме всъщност след това като общество. Така че, Емо, заповядай! Добро утро! Малко промених някои неща от това, което си бяхме говорили предварително. На първо място си промених аутфита. Защото бях приготвил една тениска, на която пишеше I just became teacher for the money and the fame. Което е самата истина. Само, че си дадох сметка и си казах, бе, при тези резултати може би е по-добре някакси така да отбележим този ден. Това е един от тези дни, в които човек ще изглежда по-официално. Сватба, погребение, Брекзит, те и така вървят. И все пак ще се върна към този момент, когато Лора ми се обади и ми каза, бе, помниш ли преди две години, не, ми преди една година, те снимахме за Creative Mornings и вече дойде време да направиш една такава среща сутрешна. Темата е broken. Първото нещо, което ми хрумна. Здравейте, ученици. Здрасти, Милка. Не съм ги виждал 3 години, извинявайте. Първото нещо, което ми хрумна, е си казах,
кое е най-щупеното нещо? Най-щупеното нещо е доверието. Забелязали сте колко неща всъщност се крепят на доверието? Започвам през очевидното, политиката. Най-големия капитал и най-важните решения се взимат от хора, не просто които имат пари, защото това не е задължително, а хора, на които даваме нашето доверие. Доверието гради икономиката. Знаете добре, че договорите са се сключвали по-скоро с така, дълго време с ръкостискане. В някои култури все още това е така. Ръкостискането и доверието е по-важната спойка, отколкото договор. Дори договор е въпрос на доверие. Когато това на доверие бъде нарушено, следва съд. Тоест, ние изграждаме целия си свят на базата на доверие. Децата имат доверие на родителите си. Децата имат доверие помежду си, много по-голямо, отколкото между възрастните, по някакъв начин. Понякога наричаме доверието наивност. Дори това си изслушаваме. А пък онзи, който няма никакво доверие, най-вече в себе си се нарича хипохондрик. Това е човек, който няма доверие дори в това как действа неговия собствен организъм. И той започва да се съмнява. Обратното на доверието е съмнението. Замислете се, ах, колко обичам тази фраза, много илюминатски звучи, конспиративно. Та, замислете се, например, колко от Шекспировите трагедии се случват заради съмнението. Не само заради желанието за власт, заради изневярата, а заради съмнението в едно или друго. Това, всичко това е обратното на доверието. Имаме доверие дори в онази най-лична, най-интимна част на живота. Там пък доверие, ако няма, нищо няма. Дори мога да си позволя да кажа, че доверието е синоним на любовта. Знаете, апостол Павел казва: любов, ако нямам, съм като кимвал, що звека. Или, ако трябва да го преведа на разбираем език, любов, ако нямам, съм като паркет, що скърца. Същото обаче и с доверието. И си мислех, затова все пак се занимавам с образование, както ви казах, само заради славата и парите. И се замислих за това по какъв начин образованието е свързано с доверието. На първо място имаме най-важната връзка. Връзката на доверие между ученик и учител. Тя, между другото, е двустранна. Ето Ева е тук, може да потвърди. Тази връзка е двустранна. Ако един учител няма доверие на своите ученици, те не могат да се развиват. И съответно обратното, ако един ученик няма доверие на своите учители, той не може да вземе това, което би могъл да вземе. Не може да се развива. Обаче ми се струва, че училището и доверието са свързани по още един много важен начин в по-широк мащаб. И това е доверието към институциите. Борис Христов, поета, не певеца, оперния, казва: самотният човек използва една фраза и да остави дръскотина в паметта ви. Забелязали сте, че училището е онова нещо, което е оставило дръскотина в паметта на всички. На всички нас тук. Може би на всички или поне на повечето, които принадлежат към тази част на света. Ще ми се да кажа Европа, но хайде да приемем, че Европа, да приемем, че западната цивилизация. Ако има нещо, което ни свързва, със сигурност то това е, че всички ние сме ходили на училище. Почти всички, с много малки изключения. И всички ние имаме по една дръскотина в паметта, поне по една дръскотина в паметта, която е свързана с училището. А училището е респективно детската градина. Слагам ги заедно на куп. Това е първата институция. Това е първата институция, с която ние се срещаме. Първата йерархия, с която ние се срещаме. Първото чиноположение, с което се срещаме. Това е първото място, на което не говорим на ти.
което говорим на госпожо, другарко, господине, другари. За по-възрастните. Защото аз детската година съм говорил на другарко. И ние в момента изпитваме сериозна, тежка криза по отношение на доверието в институциите. А между другото, някои хора сравняват времето, в което живеем, с 90-те години. На мен повече ми прилича на 30-те, честно казвам. Но и двете епохи се характеризират с това. С голяма доза самоуправство. С голяма доза недоверие в това, че държавата може да ни защити, че обществото може да реагира и да излъчи тези институции. Между другото, училището е първата институция на съвременната българска идентичност. Първата институция. И тя е излъчена от общността. Това си говорихме с Рене в предварителния разговор. Рене, И по някакъв начин тя ме провокира да го извадя. Българите създават своята съвременна идентичност. Ние създаваме съвременната си идентичност в контекста на възраждането. Ако питам кои са българските национални герои, със сигурност първо ще споменете всички онези, които са се включили в въоръжената борба за независимост. Нали така? Без изключение. Кажете Левски, ще кажете Ботев, вероятно ще сетите за Каравелов. Ще сетите за Раковски, Бенковски, за участниците във въстанието. На всички онези, които са казали на оружие братя. Моля ви да се опитате да се сетите за един от големите герои на борбата за независимо просвет. Опитайте се сега, без Петър Берон, защото е на 10 лева. Това е ясен. Паисий също е на парите. Неофит Рилски. Супер. Някакви други предложения. Говоря за възраждането. Освен това, Жустин по арменска линия непрекъснато се пробутвате. Слушам. Васил Априлов. Васил Априлов също, да. Само, че виждате ли, че имаме първо имаме някаква пауза, второ имаме две, три имена. И там някъде нещата спират. Аз ще ви кажа Емануил Васкидович. Почти неизвестен. Ще ви кажа Найден Геров. Малко по-известен. Малко по-известен. Но всъщност, в контекста на борбата за новобългарска просвета, която е зададена в Паисиевата история, българите започват да излъчват, да създават своята държава и създават своята първа институция – училището, защото излъчват от общността. Кой плаща на даскала? Общността. Сега, вярно, че в един текст обясняват как «Айде, не, той е даскал, ще ми иска 1100 гроша, ние на говедаря плащаме 2000, пък те на даскала са 1100. Много са даскали и има бол. Говедари добри няма. Това обаче е мисленето, кое ни е по-важно. Икономиката ли ни е по-важна или образованието ни е по-важно. От тук идва и мисленето на кого ще гласуваме повече доверие. Дали ще гласуваме повече доверие на касапи, на говедаря, на това, който може да произвежда, или ще гласуваме доверие на този, който може да образова. На единия продукт го виждаме веднага. На другия продукт дори не го и виждаме. Обективно ние не можем да го видим, не можем да го пипнем. Тоест е въпрос малко или повече на доверие. Когато бъде излъчена тази институция, тя създава вече основата българите да започнат своята борба за независима църква. Ето тя е истински политическа борба. Основен двигател в тази борба е Неофит Бозвели, учител. Основен двигател в тази борба е Иларион Макарилополски, учител, просветител. Те изграждат вече и голямата националната институция.
Българската независима църква. През 1870 година. Просветната борба и църковната борба създават вече истинските условия българите да кажат: искаме независимост, искаме да се самоуправляваме, искаме да имаме собствени институции. Тази мечта, между другото, не се сбъдва веднага с освобождението. Тази мечта се сбъдва малко по-късно, защото има нещо, което понякога дори историци забравят, което се казва временно руско управление. Чак през 1881 може да се говори за известна независимост. И все пак, когато си говорим за институциите, връщам се обратно на това, и за първата институция, с която ние се срещаме, откъде се появява това недоверие след това? Ако ви попитам, сега също пък да не ви попитам, имате ли доверие на българския съд? Огромно. Безмерно, безкрайно. Нали? Колко пъти вие сте решавали някакъв нормален ежедневен казус, свързан с неспазен договор или нещо подобно на съд? Честно. Да? Случвало се. И все пак, това е някаква такава мярка, която човек се опитва да избегне максимално, а не просто отиде да бъде разрешено и да продължи напред. Защото знае, че нещата ще затлачат, ще се забавят и прочее. Колко пъти наистина сте разчитали на полицията, че ще свърши някаква работа? Не мисля, че тук има някой, на който все пак нещо да не му е краден. Казвам, че е толкова. Да. Моля? Може да се каже. Аз честно казано, имало един единствен случай от няколко. Имало един единствен случай, в който са реагирали супер готово. Съм си казал, добре, чудесно. Обаче, до голяма степен, това, че институциите не работят добре, се дължи на факта, че ние не им вярваме. Че ние им нямаме доверие. По същия начин, по който ако човек няма доверие на собственото си тяло, то започва да се разболява. Той започва да вижда различни симптоми, да ги преувеличава. Тук не знам дали Яна като психолог ще се съгласи. След това, ако имаш някакви обструкции, си добре дошла. Как можем да преодолеем тази криза в доверието? Ето това е големия въпрос. Пак в предварителния разговор Рене ми каза: окей, ти хубаво ще ни кажеш всички тези неща, но ще стане много дарк. Което е самата истина. Би станало много дарк. Но има решение. Решението, макар да не е панацея, има два аспекта, хайде така ще го кажа. На първо място, генерално, решението е образование. Не какво да е образование. Ами целенасочено образование. Образование, което дава свобода. Образование, което дава възможност на учениците да се заявят ясно като личности. Образование, което ги кара да мислят критически и да бъдат функционално грамотни, да разбират текст. Един от големите проблеми, например, на образованието днес, онова, което е счупено в образованието, е, че ние не можем да научим учениците да разбират текст. Разбирате ли това колко опасно? Това означава, че на опътването на микровълновата изрично ще пише да не слагаш котката вътре, но те пак биха го направили, защото не разбират текст. Ако ние успеем да направим това, можем да успеем да коментираме и да предизвикаме размисъл върху доверието. Тогава Рене ми опонира, използвам те като такъв опонент в някаква форма на диалог. Тогава Рене ми опонира и каза: ма това наистина ще реши всички проблеми. И тук идва моето любимо обяснение за разликата между предпоставка
повод и причина. Това ще създаде предпоставка да бъдат решени тези проблеми и да бъде решена тази дълбока криза в доверието. Как ще можем, какви поводи ще намерим, зависи от нас на ежедневна база. Кое би било причината да се преодолее обаче кризата на доверието? Причината би било нашето усърдие. Това, което сякаш е счупено и това, което сякаш ни липсва, това, което сякаш не можем да възстановим отново, е това да бъдем усърдни. Ще ви дам веднага един пример. При най-голяма криза на доверието 2013-та лятото, какво предизвика промяната? Усърдието. Възстановихме ли това доверие? Части. Чупиха ли го отново? Разбира се. Но ако ние нямаме това усърдие, ако ние нямаме това желание наистина да променим някакви неща, и ако не си вярваме един на друг, няма как да постигнем каквато и да било промяна. Има още един момент, свързан с доверието, който някак си сега избоя, между другото, те се насъбраха много такива исторически поводи. Аз много говоря за доверие, в което образованието да върне. Но кой ще случи това връщане на доверието? Това са учителите. Това е една гилдия, която беше напълно лишена от авторитет и от доверие. Спомняте си, вероятно, стачката 2007. 49 дни, когато казах, че отивам да бия тъпана, имах преди това буквално, бях с два тъпана. Това е най-дългата и най-масовата съсловна стачка в историята на България. Някой има ли спомен тя как завърши в крайна сметка? Хайде, не е толкова отдавна. Минали са само 9 години. Вярно, че след 96-та само 8 бяха минали и отново същата партия тогава състави правителство, но как свърши стачката, хора? Орешарски развали седенката. Те се опитаха с Даниел Вълчев, това казаха да айде да разваляме седенката. Което отново отстигнахме един пик на викането и на възмущението, само че само учителите. Аз сега ще ви кажа как свърши тая стачка. Тая стачка след 49 дни свърши с обещание за 10% увеличение на заплатите, и то не на куп, а 5 плюс 5 през определен период, като 10% е средния годишен инфлационен индекс. За една горе-долу нормално работеща икономика, доколкото нашата зависеща изцяло от еврофондовете е така. 10%, 5 плюс 5. Само че това е малкото зло в тая стачка. Сега ще ви припомня какво се случи. Учителите бяха изкарани най-големите уроди, които са виновни за мизерията на нашия народ. Те бяха изкарани мързеливи, некадърни, стари, болни. Беше използвана цялата гнусна медийна машина само и само за да може правителството да плува в някакъв комфорт и да може да бъде свалено доверието от тези, които са си позволили да стачкуват. Най-вероятно не знаете, но поради тази случка, поради тази гнусна атака, тогава хиляди, наистина хиляди колеги напуснаха образователната система. Не за друго, а заради унижението. Не за друго, а защото беше свалено доверието от тях. Респективно от нас. До ден днешен авторитета на български учител не може да бъде възстановен, а съответно не може да бъде възстановено и доверието в него. Видяхте какво се случи на този събор, нали?
Знаете ли кое е най-големия ужас? Най-големия ужас е, че в крайна сметка отново започна разговор. Това ми е наистина любимо. Това ще го кажа. Така ще направя една пауза. Да удължа удоволствието. За едни пари. Никой не говореше за доверието, което би следвало да имаме в учителите. За това по какъв начин можем да го възстановим. Всички обърнаха разговора за едни пари. Поне да бяха много тези пари. Да кажем, ако бяха казали, 50% ви обещаваме, ама не можем 50%, така и 50%. Учителите захлебиха. После някой да каже, няма толкова пари в държавата, веднага някой да се появи да каже, а докторите? Някой ще каже, а полицаите? Четвърти ще каже, защо противопоставяте гилдиите? Учителите защо влизат в този диалог ли? Ами, това се опитваме да направим. Защото много от колегите са поставени наистина в изключително тежка ситуация. Представете си какво е някой да работи в момента за 600 лева с 25 години стаж и да очаква пенсията му да е 300 лева. Хе, сега ги обърнете в евро, не в паундове, защото паунда се срина. Представете си как се чувства един човек. И ако имаше поне малка, поне малка искрица, те да се почувстват, колегите да се почувстват поне малко признати, поне по някакъв чистов начин да бъде изразено това възвръщане на доверието, то беше този. Аз не мога да ги виня. Не виня колегите, които недоволстват. По-скоро проблема е в това, защо беше цялото това събитие, за да бъдат превърнати учителите в публика на едни празни обещания за връщане на едно доверие? Извинявайте, да. По какъв начин учителите сами се борят за възстановяването на авторитет? Защото вие давате аналогия с съдебната система. Mm-hmm. Съдебната система всички знаем, че 98%, нали, надявам се, ще се озите с 100%, е изгнила, корумпирана и гадна. Не е излязъл до момента нито един съдия, който да каже, аз се разграничавам от корумпираните, аз се разграничавам от гадните, аз се разграничавам. Извинявайте, но това не е вярно. Вярно е. Не, това не е вярно. Имаше протест на съдии, имаше протест на съдии пред съдебната палата. Имаше включително Лозан Панов излезе с няколко много ясни заявки. Кристиан Таков също. Виждате ли, вие нямате доверие в момента. Колко от учителите се станаха и казаха, аз искам да възстановя доверието и аз искам да развея знамето на мнозина. Вижте, това, че не знаете и че по някакъв начин не е стигнало до вас. Аз самия също съм учител. За което ви поздравявам и ето, виждате ли, самия факт, че ние вече говорим за това. Самите не се борят за правата си. И българите всички така. Не се борим за правата си, не ги получаваме. Аз се боря за моите права, само не само, за само да уточня. Със сигурност сред присъстващите има много повече от един. Това е първо. Второ. Вижте, дори в случая факт е, че ние двамата с вас разговаряме. Вие казвате, че сте учител. Аз също съм учител. Вече означава, че го обсъждаме. Всеки има своите начини на борба. Примери за учители мога да ви дам в момента, ако искате обаче да не е сега, но мога да ви покажа наистина 10 примера на учители, които са излезли, които са застанали с името си пред камерите, включително в последната седмица. И не визирам себе си. Мария Николова от Горна Оряховица, Енеза Ангелова, мога да ви ги дам като имена, като конкретни хора, като лица. Чакайте, вие попитахте колко, нали? Никога не може да стане отведнъж. Затова сега си говорим. Как възстановяваме счупеното? Затова темата ни е broken. Да, защо в България не може да се случи това, което се случи в Хърватска, многохиляден протест за образованието? Не може да се случи от родители, от общество, да. Далеч не е само от учители. Всъщност обществото излезе и каза, искаме реформи в образованието. Това случи в Хърватия преди 2 седмици. Малко повече, може би, от 2 седмици. Рене, аз честно казано не искам да си мисля, че не може да се случи.
По-скоро предпочитам да говорим за това, защо все още не може да се случи. Защото докато ние имаме възможност да говорим, което аз се надявам да продължава, да не е много късно, като се вижда предвид на къде отива света, защото винаги има варианти да не можем да говорим от един момент на сетне. Но докато все още можем да говорим, аз имам надежда и имам доверие във всички нас, че това би било възможно да се случи в определен момент. Защо сега не се е случило обаче? Кое е счупеното в нашето общество, че не може да се случи? Ами връщаме се отново към това. Доверието към учителите. Вие, някой от вас би ли излязъл да протестира в защита на полицаите? Аз лично, честно казано, не бих. Въпреки, че дори имам роднина, близък човек, който е много съвестен в изпълнението на своите задължения. Дори на момента си говорим с това, че е твърде съвестен, което го лишава от време с нас. И все пак мисля, че не. Дали бихме излезли да протестираме за промяна в съдебната реформа? Казвам го с оглед на диалога преди малко с господина, който поведохме. Да. И не само, че бих го направил, вече съм го правил няколко пъти. И са го правили хора тук, защото съм ги виждал на това място. Това обаче не означава, че имаме доверие в съдебната система. Това означава, че много ни се иска да имаме доверие в съдебната система. Между другото, има много хора, които се борят. Аз все пак държа дебело да подчертая и те ни връщат доверието в почтеността. Връщат ни доверието в морала. Ние загубихме това доверие. Ние загубихме доверие в това, че хората могат да бъдат морални, честни и почтени. Всъщност, дори и това, което вие казахте преди малко, че това е театро, това е, може би, един от така високите прагове на недоверие. Без да влизам в конспиративна теория, съм дълбоко убеден, че може би не е един мастермайнд, но че някой си дава сметка, че когато успее да ни лиши от доверието и да ни отврати, наистина може да ни отдръпне. Между другото, липсата на доверие в това, че системата работи, изпраща много рядко нормални хора да се занимават с политика извън професионалните политици. А това е тенденция, която в цял свят се променя. Липсата на доверие в традиционната политическа класа даде явления като Подемос, като Сириза. Не ги обсъждаме дали са готини или не са. Факт е, че ги има и факт е, че те действат по нов непознат начин. Всъщност, когато обаче казвам нов непознат начин, не съм много точен. Защото той ни е много познат. Ние живеем в мрежов свят още от края на 90-те години. Ние живеем в свят не просто на мрежата, а на мрежите, на хоризонталните общности, на онова, което нарекоха Google Circles в онова пусто място, наречено Google Plus. Но тъкмо това доверие, или по-скоро тъкмо липсата на доверие в традиционната политическа класа, по някакъв начин успя да върне доверието в обществото, каквото и да слагаме под този знаменател. Вие спомняте ли си, че всъщност 2013 година ние си върнахме вяра в така нареченото гражданско общество? Знаете ли колко неща се промениха от тогава? Оставям на страна фантома протестна мрежа. Казвам фантом в най-добрия смисъл на думата, защото нека лошите да се плашат от нещо, което не знаят има ли го, няма ли го. Но вижте, да речем, инициативата, която е наречена Правосъдие за всеки. Тя има вече два законопроекта внесени и се опитва по някакъв начин да влияе. Вижте този път реакцията на учителите. Защото реакция на учителите, господине, имаше. И тя беше яростна, и тя беше видяна, беше видима и продължава да е такава. Може би не в размера, в който ние с вас двамата искаме да го видим. Но я има. Постепенно започнаха да се случват различни граждански инициативи,
които започват да си копаят в тяхната градинка, в тяхната посока. Имаме различни креатив крюта, креатив екипи, които променят някакви неща в града ни, без да питат когото и да било. И знаете ли какво? Ние имаме доверие. Ние знаем, че деструктив никой няма да направят нещо гадно. Най-малкото ще направят нещо различно. Още нещо. Започнахме лека по лека да си връщаме, или по-скоро обществото започна лека по лека да се доверява повече на младите хора. И това го казвам напълно, напълно отговорно. На все повече места, на които се взимат повече или по-малко важни, но все пак решения, има все повече млади хора. Хора, които не са израснали в онази система. Които са се формирали като личности вече в една по-свободна система. В нещо различно. Между другото, тези млади хора, екипът на тези млади хора, направиха, съжалявам за клишето, но наистина го мисля, чудеса от храброст с НДК. Алексис, това го казвам и заради теб. Защото ти си част от този екип. Стани. И си дай бележник. Доверието започва да се връща. Има щупени неща, които трудно могат да бъдат залепени или сътворени отново. Доверието обаче не е едно от тях. Много бих се радвал в случая да не приключвам този разговор, в който въвлякох някой от вас, ами само да отворя вратата и тепърва да започваме да говорим за доверието и за това как можем да си го върнем. Няма да ви карам да се хващаме за ръце и да пеем, със сигурност. А нито ще ви карам да се прегръщаме, както е било в ранните християнски общини. Но е достатъчно това, че споделяме закуската. Има нещо в древна Елада, с което награждавали олимпийските победители. И това е възможността да се хранят безплатно на всички обществени обеди. Това обаче е всъщност един изключително важен ритуал. Този ритуал се нарича сисития. Да ядеш и да пиеш с някого. Обърнете внимание, че дори и днес ние създаваме важните контакти на делови обяд, на делова вечеря и просто излизаме да пием по едно кафе заедно. Така че много ви благодаря за това, че споделяме тази сисития тази сутрин. И въпреки, че беше счупено доверието не в Европейския съюз, а в Великобритания, която може би скоро ще наричаме Уелс и селяните от севера. И въпреки, че е възможно вече да говорим не за Грейт Британ, а за Грейт Скотланд. И въпреки, че сме поставени в ситуация, в която можем да кажем един уелсец и един англичанин излизат от Европейския съюз и влизат в един бар. Въпреки всичко това, държа да подчертая, че все още и вероятно така и ще бъде, имам доверие в обединена Европа. С всичките и негативи, с всички проблеми, в които една връзка може да има. Но, което е по-важно, оставяме Европа на страна, оставям ги британците. Забележете, не казах великост, казах само британци. Оставям ги и тях на страна, защото за мен наистина е много по-важно да възстановим доверието помежду си и това, което се е счупило помежду си. Много ви благодаря, че ме слушахте толкова дълго време на тази жега и толкова рано.